Здравейте, приятели! Добре дошли в първото видео на моя канал. В този акаунт може да очаквате главно Steel Brain Rot, Rivals и какви ли не още Roblox игри. Така, в момента сме в Steel Brain Rot и както виждате имам Divine базата, която е една от най-хубавите и най-редки бази в играта. Така, сега ще направим Quick Base Tour. Така, на първи етаж имаме бейс гарай по смедоси, което не знам що го имам. Team Cheese Divine с Halo и Bubblegum, Робографито. Сега, преминаваме на втория етаж. Тук, да, нямаме нищо, но все тая. Така, вече тук на третия етаж почва да става много тегаво. Започваме с Гарама, Мадунг Дунг, Gold. Преминаваме от другата страна и виждаме Капитано Моби Голд с One Year. До него има Diamond Гарама. След което още едно Капитано Голд с Бомбандиро Трейд 680 милиона. Бейс Гарама с Чиклетера Трейд. И последния най-рядък брендрот от базата ми е Dragon Cannelloni Dragon Cannelloni Gold с Bubblegum. Ами това беше общо взето бейс тура. Надявам се, че ви е харесал. Не мисля, че имам лоша база. Да, ако ви харесват тези тип видеа, може да се абонирате за канала с камбанката и да лайкнете видеото. И може да пишете едно бързо коментарче, например, какво мислите за базата, колко я рейтвате. И това ще от мен, приятели. Чао и до нови срещи!